Stați cu unul să mai cu... Op, Аз съм с 3 стака. най-любимото. А не бада, бада. Бале, Дарки, как го квикдропна, човек, как го квикдропна, брат. Метна си сета 100%. Ти луди си, значи го квикдропна, брат. Бутна го в лавата и това не може да се потне. Не ти ги подни. Дава стрент, ако ми даде стрент. Мале, Дарка, направо го убия, брат. Не трябва да ги давай. Махни го от стила, Това изкарай да го го такова. убие, това за това смърт. Полето на слънце. Дарки, едита. Иска после Раша руле. Oh, here, guys. Oh my god, I'm on the perro. I'm on the archer. I'm on the bar, guys. Raksan will. Gang, блик на блик. Тук помниш ли ти възглава беше без Да, панталон? понимам. Манец. Насрал съм се да се сая. Mari go мен. Не. Браво. Другия. Оп, браво. Не, Дарки, Давай да го пребих. Повярвате тапаци. Ти утли, брат, ние не туваме. Аз изобщо не се бия. Малко остана. Това прана. Мале. Майко. Виж го, той ми зад бак, бе. Мен ме убие двама. Брат, всички. Те ме бада, брат. Че, ако ще пробвате далеко ми Втората, направо. брат, си на едно място, нищо не прави, бе. Ако стои едно... Добре. Бук. Да, Къде? съм едно. Обарда! Бягай, учиплеле. Да се фърли го пак. Не го удря, бе! Миша! О! Махай. Бегай. Давай. Фурай. Мале. И за какво ми го изчимаш експлозив? Кой това е майка, чеба? Динамит, Марица, сега го паля. Марица, паля. Това не е експлозив, Това е бе. фойерверка, бе! Динамит пише, глупак. Добре пише, бе. Да, умря. Майка ви. Какво направи, бе? Mother to find big teacher. Fucking retard, мирсли. Мама ти себа. Може ти помаг мръзен ден те избия, бе. Вие долу на черта. Let's go, къс. Ей, къс. Ще има внимателно, че късам на майка ти си направо. Къде плана на майка ти, чичата малека си кривоглед, брат. Си фана чичата на майка ти, аз ти казвам. Ма ти си кривоглед, тъп циганин. Трога, аз си трога на майка ти малък помяра, нали знаеш? Дебелата курва, дето си видя с цици. Аз хубаво ще я трогна, тя майка ти шеба курвата. Мирижливата путка. Ето! Ето ме! Брат си, няма отиде рунда, мама ти кривогера деба, аз твоята мама деба. Какво направи бе мама ти деба, ей помяр. Аз си късам на майка тичета, аз ти казвам, ти помяра.